Уважаеми колеги, изкуството на дипломацията намира най-силен израз в умението с една реплика, произнесена в точния момент, да преобърнеш позиция и да замълчиш, когато всички други се надвикват. Да не превръщаме Шенген в разменна монета за постигане на кратка и съмнителна медийна и политическа слава. Присъединяването на България към Шенгенското пространство ще се случи в резултат на работа, в това число и законодателна работа. Законопроектите, свързани с реформите по плана за възстановяване и устойчивост, подготвени от служебното правителство, очакват своя ред за обсъждане в пленарна зала в програмата за работа на Народното събрание. Изслушването ми по темата за Шенген е пиар-фокус, който от неделя вечер се ползва като сламка, за която се хваща удавникът. Във фокуса за работа на Министерския съвет и днес ще са изслушванията на министрите от служебното правителство и вашите предложения за решения в полза на хората на България. Днес ще разгледаме проект за изменение и допълнение на Закона за мерките срещу изпирането на пари. Министерството на финансите работи упорито и по проекта на Закон за изменение и допълнение на Закона за Българска народна банка, както и промените по Кодекса за застраховането. Всъщност това е пакетът от законодателни мерки, свързани с подготовката за приемането на България в еврозоната. Вчера, както знаете, беше подписан меморандум за разбирателство с Европейската комисия и председателя на Еврогрупата за производството на евромонети в България. С една дума, ние вършим своята работа, нека и народните представители да свършат своята.